Аз младши. Благодаря, колеги. Моля следващия участник. От другата страна. Оценителният. Открит клас мъжки кучета без родословие да заповядат на ринга. Ще бъдат оценявани от международен съдия Митьо Точев. Документи. На разстояние 3 метра един от друг, кръг се наредете. Има ли още мъжки кучета в открит клас без родословни документи? Ето го, участника шампиона. Седи и чака на... Жени легна ли да ме по-широко? Легна ли да ме по-широко?
Ами аз съм такова тъзете, нали, фактически моята тъзета, това е дядо. Ние си не трябва да се казва. Има нещо, което трябва да още някаква книга такава. Вижте ми, има каквото баба за, има каквото документи. Виж, значи, не си ги, ние и при нас имаме киселост, тук мога да се пасаме. Значи, и ви вкъщи имате тази. Да. Е, сега взимате тук. Ние говорихме пред районите с външните и това. Провеждането на киноложката изложба тази година стана благодарение на нашите любезни спонсори Община Карлово в лицето на кмета инженер Найден Найденов и заместник кмета господин Евгений Доралийски, фирма Кавен Орбико ООД, фирма Кастел Експорт с управител Петър Ламбрев, фирма Бамекс с изпълнителен директор Трифон Гидиков, Ловно-рибарско дружество Карлово, господин Димитър Манолев, фирма Триерем в лицето на господин Николай Михайлов, винарска изба Розова долина град Баня с изпълнителен директор Петър Герджиков и фирма Приовет ООД град Карлово. Благодаря ви. Организатор
организатори на киноложка изложба 2008 година са Димитър Тахчиев, Иван Тривски, Сълко Митов, Георги Чаушев и Тодор Панов. Сега, уважаеми гости, ми позволете да дам думата на господин Иван Нончев, председател на Ловно-рибарско дружество Карлово, за да открие третата киноложка изложба 2008 година. Благодаря на водещата. Уважаеми колеги, уважаеми гости, изключително ме е приятно, че имам възможност като председател на Сдружение Ловно-рибарско дружество Карлово да открия третата, традиционна вече да се каже, киноложка изложба. Радостен съм, че в момента са записали 55 участника, което говори за големия интерес към настоящата изложба. Пожелавам на всички участници успех и се надявам, че най-добрите ще спечелят. Върхът на кинологията, продукт и крайна точка на всички нейни клонове е киноложката изложба. В действителност на такива изложби могат да се видят най-добре отглежданите екземпляри в кучешкия свят. И колкото и невероятно да прозвучи за някои, мнозина от вас ще се съдим Александър Стойчев, заповядайте, и помощник съди Тодор Гичев и Желю Желев. Искам да направя още едно доуточнение, че домашните ви любимци ще се оценяват по някои от критериите: зъбна форма, типична окраска на породата, структура, ръст, движение и поведение в ринга, общо състояние на кучето и други. Технологията на съдени и реда за влизане в ринговите. Започваме съденето от мъжки кучета в най-млада възраст или клас бебе, клас подрастващи, клас открит и клас шампиони на ловни изложби няма. След това преминаваме с съденето на женските кучета. Ще помоля водачите на кучета, които разполагат с поводи за изложба, нека си сменят синджирите, така най-образно казано, тъй като в ринга е добре кучетата да влизат с поводи. Друго, което искам да ви кажа, много радостно е, че тази изложба става традиция тук и вече за трети път се събираме и интересът е все по-голям и по-голям. Ще я призова за фейерплей и нека най-добрите победят днеска. Старт на киноложка изложба 2008 година. Този клас и тази порода. И този род. Женски. Първи ринг, българско гонче, подрастващи мъжки. Тук виждаме, че във втори ринг все още продължава оценяването на породата Курцхар. Какво може да коментираме? Значи всички птичари, при мъжките кучета конкуренцията е най-голяма и трябва да определим първо, второ и трето място. Дай го бързо! Заблудили.
Не, ще извинявате само секунда, оставам във втори ринг, обаче в първи ринг все още няма всички участници. Нека още веднъж да повторим номерата на участниците за първи ринг, а те са номера. Дайте да ги видя. Айде да ни губи някой. Номер 5, тук ли е номер 5? Номер 18. Номер 18, 23. 33. Номер 33 не го виждаме. Димитър Георгиев, тук е. Номер 36. Вътре. Номер 39. Тук е. Номер 47. Номер 50 липсва. Номер 50. Идва ли? Заповядайте. Успех! Само ако може да си оставите оценителните листове, преди да започне състезанието. Да, аз отивам при главния съдия, защото изпускаме тук нещо за парадата. Водача проваля кучето в момента, тъй като няма добра ринга и не може да се представи. Добре, аз не мога да го видя пълната му картина. За кучето на второ място, за този вид изложби, е прекалено охранено, тъй като сега в момента е ловен сезон, ловните кучета трябва да изглеждат по друг начин. Затова първо място на 32-ри номер. Аплодисменти за номер 32. Гага, не, то си... А той излева кучета. Не знам кой да двете ми познат. Виж само с пръстът ми показва и сега. Трите кучета получават отлични оценки от съдията. А стопаните им отличен плюс от мен. Честито! Аплодисменти! Подрастващ клас, женски, номер 20, Иван Тривски и номер... Моминка и то горе-долу има фасон. Спънато е то. Това е най-горите и то горе-долу е добро. Това е много хубаво. Пак решили доста голяма е групата за едно кръгово движение. Просто поддържайте дистанция. Една нормална дистанция 2 метра. 2,5 от всички. Искам бавно от начало. Както тръгнат в години не
Няма белич. Хубаво е да имам така точка бяло. Може би за кола да отпълни Гозика няма кучка ще бъде. Значи преди 2 или 3 години взехме от него. От него имаше една шоколадова. Той италиански е малко по-слабички. Какво се случва с парадата Курцхар в този клас? Съдим в момента две млади женски кучета, които на пръв поглед изглеждат много добре, в много добра кондиция. Изборът ще бъде доста труден. Състезание има и победители и победени. Продължава работата на съдията. И то са двойни. Ама сега ще е сложно. Трябва да отброяваш кучето, да зараства, но не за... Трябва 2 години, аз ще го карам на втори, точно изложението беше да дай сега, тогава ще вика да дай. На Гошо от Брестник, те са от... Това не е последно. Ами его е, той с деширам. Значи колко пъти Оценките вече са поставени. Трябва да бъдат избрани най-добрите от тези 8 участници. Последен оглед на съдията, на съдиите. Съгласуване. Обективност, безпристрастност. Двете кучета да заповядат съглавляво.
Обед си най-отпред, не се притеснявай. Най-отпред ще сложи си. Ето две братчета. Нека да кажем за всички, които наблюдават. Това са светлите очи и до него, надясно от стопанина. В кръг четирите кучета. Нека да видим какъв ще бъде техният, а? И така тежката дума на съдията. Може да се осветли очите, ма. 23 номер, 23 номер ще е първи. Ето имам чеса. Какво ще си не Номер 50. Трето място за номер 50. Номер 23. Място за Георги Озунов с куче на име Ваню. Честито! Неговото братче за номер 23. Как се казва кучето? Роналдо. Като футболист Роналдо. Няма ли друго име, бе? Джоре, къде сте? Ваню сте? Ваню. Ваню и Ваню се втора, бе. Толкова в тона, доктор. Кучката на Бруно, майката на Бруно, откъде? Веселко? Той ще каже.